Моята препоръка за четене от Петко Марино. Една от любимите ми книги е Пипи Дългото чорапче. Авторката е Астрид Линдгрен, най-популярната детска писателка в света. Книгите й са преведени над 100 езика, продадени на 100 милиона копия, а много от тях са превърнати в филми и пиеси. Защо е озаглавена любимата ми книга? Пипи Дългото чорапче. Авторката разказва, че дъщеря й се разболява и я молила всяка вечер да й разказва истории. Пипи Дългото чорапче. Името на Пипи авторката е измислила веднага на 10-я рожден ден. Тя подарила на дъщеря си книга, която днес четат деца от цял свят. Главните герои в книгата са Пипи и нейните приятели Том и Аника, брат и сестра. Те са възпитани и послушни деца. Когато видяли Пипи за първи път, те били много впечатлени от това чудновато дете. Косата й била с цвят на морска, сплетена на две стърчащи плитки, носът й бил като картофче, обсипан с лунички. На краката си носела обувки два пъти по-големи от стъплата си и два дълги чорапа, един черен и един кафяв. Приятелите, с които живее в вила Великова, без майка и баща, са маймуната и кон. През цялото време Пипи предизвиква такива моменти, за които ние не можем даже да помислим. Един ден играе на гоненица с полицаите, друг път се бори с огнената стихия, когато един път прави палачинки, едно от яйцата падна върху главата и тя го размаза в косата си. Когато през една нощ във вила Великова влиза двама крадци, за да вземат съкровището, и тя с светкавична бързина грабва едно въже и връзва ръчете и краката им до края на нощта. Обаче танцува с тях, храни ги, затова са гладни и за довиждане им дава по една златна монета. Когато прочетете тази книга, ще научите много приключения от живота на Пипи по вода и земя. Благодаря за вашето внимание.